Добре, хора. Надявам се да се вижда. Чай се малко. Чай се. Вижда ли се? Да, не се получава. Опа. О, къде го дехме, то с един става, хора. Уя. Да, ще сложим тук стон. Ще ме страва дали изкатим. Този ран... А, да, хора, тук ще срещахме диаманти. О, и редстон. Трябва ни само лапис. Те искат... Добре, хора. Имаме един... Те са много. Имаме... Добре. Стой. Надявам се да стане. За първи път снимам клип. Така сега. Тук тъй, тук даже... тук така натам един хом, аз съм седна там. Чай се малко. Добре. Ще го махнем. И сега ще го махнем. Добре сега. Имаме един скрит чест. Не. Така значи. Това, ето да. Тук про едно и шарк трието. Тук имаме още един. Просто този хом не му е. Тук имаме Unbreaking. Тук имаме доста главички имаме. Така ето Iron. Ето е кирката. Хора, имахме една хубава кирка, обаче сега не знам дали още е тук. Тук имаме още мечове Iron. Това е много добре. Тук имаме един дъма. 3 диаманта. Чай сега. Тук слагаме някакви тъпи неща. Глави казвам накратко имаме. Опа, айде нещата тук в никакъв случай. Ето тук е някакви тъпи нещица. Така ми се взема сетовете. Да, като цяло само сетовете. Тук имам за сила, тук съм полшанкичи. Имаме за скорост. После може да направим едно малко PvP, като за клипче. Да, имаме и за такова. Добре, че имаме 10 бедрок, значи. Не съм снимал по-рано, като си купих елита. Значи той е на един ден и 12 часа, така да се каже. Да, много XP, за това искам да ги събирам.
Хора, бе, имаме фикс. Чакай малко. Опа, не. Къде така е, значи ще купаем малко нагоре. Значи тук е синия хома, хора. Чакай само малко. Че няма много време на клипове. Малко ще го спра и ще разберем дали можем още един да направим. Оха! Хора, значи да играем Лига, да играем Майнкрафт, играем много неща. И още цяло, да. Така, че имаме Crossfire FK, вътре аз имах един хубав хом, ама то... Изгубих си го. По най-тъпия начин. Опа, извинявам се. О, вещамка. Да, бе, аз тук дето учупих често вече. Гледайте колко неща имат. Имаш тос. Като цяло има още много неща да чупим, ама... Знаете ли какво? Сляза па после ще ги хвърля айтемите. Гледайте. Тук така ама. Ето. Тук вода. Аха, тук почнем. Опа, извините. Чекайте само малко сега. Да хвърлим тук и... редстон, нещо. Така ще го ставим той, така. Трябват ни още такива, ама... Сега ще им дали има някъде. Взехме тук едно нещо. Това може да се случи, извините хора. Просто в момента съм от телефон, защото камерата на компютъра ми е бъгната. Чакайте малко. Не ще да може би много хубаво. Ще не падай и падай да трябва. Не знам дали се вижда всичко хора. Трябва да го посигурявам още. Малко ми лагва, макар че аз не знам защо. Явно има лаг. Или е от сервера, или е от компютъра. Макар че компютъра ми наскоро е такова. Ще я кажа рейдвам. Рисувам тук има, ще вземем кокали, защото ще ми трябват на мен. Така. Тук може така. Но ще оставя този един стак тук. Опа. Сега ще учим на спаун. И на всяко кога го почна. Ето къде ще са ми... Айрон нещата. Хора, ай чао.